Osmele. Ja? Osme da imamo. Puskaj, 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 puskaj. Majko! Здравейте, приятели, как сте избрали в моя канал? Стас, армията на пенси и Цака, че даже имаме специални гости зад мене. Мартин Пенев, не знам дали се вижда, той е в богат ден на гости. Както виждате, не съм у нас, то се вижда. Ами ние сме като сайдмените така, бе. Да, снимаме от... И Цака снима там с телефона, аз снимам тук с камерата. Тишката е тук. Вижте, професионална работа, дойдохме в Бургас и вместо сега тръгна нещо разход, това ние мислим за тях, трябва да направим много специално видео, 14 000 FIFA points, стимул да си изане тук, ако случайно сте се абонирали за тях, линк в описанието. И ако искате още много такива видеа в канала, палци нагоре, направо да започнем, защото... Бързо, че свършиха пакетите. Абе, кое да отваряме? Реплеерсите, бързо. Ама те са по хил... Мали! Ама те са по хиляда, бе. Два такива, два такива, айде. Два такива да до 20. Айде, почваме с един такъв. Айде, че аз нищо не виждам. Аре, бе. Майко! Майко! Какво става? Ноя! Даже няма бордове, човек. 30 000. Ти лутиш. Аз плачам асобата вечер. Вайлдом, най-добре. Заза! Даже няма да ги гледам, човек. Айде, още един. Дай, дай, точно. То вече има, човек. Това е скандал. Според мен Перси има повече пак. Да, да. И аз ще имам пак. Следващия ти ще го отвориш. Чакай, да, един. Аз пак не твориш. Аз ще дискарна. Оу, не, обаче. Форма, форма, форма. А, не. Роналдо! Не, ма! Дай, дай, дай! Роналдо се. Не, Роналдо. Да, е, да. Близо сме. Викам тия папка да не ги отваряме повече. Да, спираме. Мега пак. Е, виж добре. Слушай сега. Сега решаваме. Какъв пак? Мега пак? Не, мега пак, май не. Премиум Gold Player. Да. Е, ай, оттам само да отваряме. Е, тия мисля, че... Да, че ще имаме повече играчи. Ще имаме повече, да. Тук ще има борт. Искам само син цвят. Майко, взимай си отвори. Може да отворим. А, аз не разбирам кога има добър играч. Е, напред, кога знаеш. На пака има. Не, Цак ще отвори сега. Той е. Да, е. Мега пак. Не, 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 той е. Майо пак е човек. Значи, това е правилно. Ням, нямам добре спомени от мега пак. Виж сега, ако светни пак. Дам за един реплеер. Значи има добър играч. Гле. Света. Да, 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 как светна по сряда. Не. Ай, локал. Ай, локал. Някой ми звъни, ама сега не мога. Немец. В... Но е... Не! Е! Начика стане така всеки ден! Давай докато има. Не бе, те са, не са за време, бе. Сега светна ли? Да, ето го светли. Абе, ти ще ти за самия ръб, бе, да. Това са го забелязах в началото. Дехя! Дехя! Касиас! Айде, Марпен. Линга! Ако отваряме. Това трябва да е. Същия, същия, давай. Линга, ти не се падна. Аре, аре, моля те. Локаут от къде. Айде, най-добрия. Ох, майко! Човек, Rare Players отваряй, това няма сметка. Отваряй 55 пакетовете са най-много, човек. Пакетовете, казах. Пакетовете, пакетовете, пакетовете. Пакет, пакет, пакет. Дай, Rare Players, човек, няма сметка от тия премиум. Не, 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 това е, това е. Това беше първото. Първият дет няма. Ще има да вършим по-добре. Мали, добре, защо е? Добре, я пробвай мега. Файн е реално. Файн е реално, не може такъв пак да няма два пъти. Дай, пак отваряй. Кой? Рама, значи отваряй по-добре тук да имаш борда, колкото там, защото там немец пани нищо. Е, тия са повече, брат. По-по само. Е, са повече какво? Еми, само. Виж тук има повече лок, а тук има повече борда. Верно, верно. Роналдо. Джеко. Пянич. Джеко, Джеко. Е, какво не е зле? Те си свършиха точките. Точките. Жизните точки. Дай, да отворя. Майк, скандал. Дай, преми го. Дай, да отворим един гол, пак да. Мале. Да пакнем икона. О! Това беше Перси е най-големия късметлия тук, принципно. Да, давай, само не, само приема Gold Players пак, нищо друго няма отваряме. И аз знам това. Няма смисъл, дойте. Аре, ривал. Много, много причваме на сайт мените, ама сме по-добри. Не светна. Да. Пак ли няма... Здраж, и чакай, чакай. Давай от тил, дай. Не, не изкушам, осветни сега. Кой да го поне един дълз над 86 минути. Да, само то, то е то. Да. Айде, тук трябва да се вип, бля. Аз си имам лоши играчи днес, така че. Дай на мен, дай на мен. Отворихме. Не би, имам още 7 кал ти. Ми ние за 7 кал отворихме. То няма скъпи пакети, човек. Може, бе. Едно пак е много вече. Що аре, един тим. Има 12 златни са. О, чакай. Няма да е синусиал съм. Джеко! Ай, не, не, не стига. Гри! Левандовск! Не! Пишчек! Пишчек! Айде! Айде! Пишчек!
Отваряй това, човек. Дай мегапак. Мегапак заслужава съм това. Казвам, сега ще заслужава първи бор. Само един ще отворя някакво бор. Бор да ще, човек. Да, шайкона. Синфлер. И форм. Чак! Това е че оража. Ай, това беше на острана. Да, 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 да. Това беше на острана. Вайди! Клайм! Локър. Е, добре, добре. 50к. 20. Беше едно време 50. Ама съм най-малко щастлив от това. Нали не се радваме? Ама виж колко фитнес е по-моето. Фитнес е по 1200. И Макси. Тори комшия от Сърбия. Мега лео. Странно ме, брат. Руди, Ярди. Дай от това. А ние май сме единствените бургаси, които отварят, може би не. Дай да, дай да, сигурно сме ги кажат. Ама от това отваря е синя, отваряме. Що другия? Защото е син. Да, сине. Не ме значение всъщност. Сине, сине, сине. Аре бе. Опа! Айде, и форма! Дай, доста после, дай. Аре, лога. Дай, Роналдо. Португалец. Сърчек. Сърчек, сърчек. Айде! Сърчек. Аз така ме да покажа как се прави. Пак и цака, пак. Това най-ново 70к му дам. От Манчестър Юнайтед. Не, 60, около 60к би трябвало да е. Сега 5к. Пътка сега 50к. Не, той го иде. Не, бе, и по-зле може да бъде. Абе, ти има ли смисъл да довърши отварянето или? Абе, о, от гол пак ти имаш някакъв промпакет. Да, да, да. Назад? Да. А, може да го отваряй. От как Кевин Деброй не съм пакал, най-хубавия ми пак. Аз съм паквал от гол, пак Роберт Карлош. И цака ще довършиш всички пакове до края. Стига, и той ми пакнал 79 санчес, айде. Ма той, защото е от Юнайтед заради това. Да. Иначе не беше пакнал бъди. Да. Не, сега, не, сега, пак пакнал. Да, не. Ето, видиш ли? Дай, нищо, нищо, давай. Дай, не, пак той, дай му още един той. Ама от Тони... Ти си след това. Не, не, мега пак не, аз не искам мега пак. Следния пак. Добре, аз ще сваря после реверт борт. Добре. Мале. Борт. Аре, бе. А, мега пак става си. Става си, айде дайте бе. Давай, давай. Дайте мега паковете бе. Бате, мега паковете са по-добре. Много по-добре са. Ооо, ооо. Много по-добре са. Е, не забави си нещо. Тук го няма. Чек, за 300 вил поинт. За 300 вил поинт за дали бе. Тук поне имаш повече голдове, ще изкараш те 1000 коинс. Ще изкараш някакви пари. Ще изкараш между другото, да. Браво, това не мега пак. Много играчи имаше много контракти, много работи. И фитнеси поне мога продавам 1000 коинс. Там колко продаваш? 1200. Аре, информ. Аре, сега мога кал. Мога кал. Искам мога кал. Отказвам информ. Аре, Испания. Гехея! Санто Касорво! Пук бам! Ерера! Вземи! Аре, за България. 10, не, 12 000 5 поинт вече сме. Аре, дай кай пак мега. Или гей, бъл. Банай 100 рейд год, бе, това има нищо там, бе. О, лук шоу! Само че не е така си спрят. Значи най-големите ниво карти са от... О! Смолин, кои са, бе? Не. После почваме с коинс. Не, продай коинс. Опа! О! Айде! О! Айде, бе, дай му нещо на този човек. Айде, Роналдо! Айде, бе! Не, бе! Нойер! Хумерус, Бортенг! Мустафа! Защото мисля, че... 500. Не, 500. Отреди от 700 един гол пак от фараз. И пак фарам. Пак фарам от нея. Така не че остават за FIFA points. Къв гол пак, там пак тако бях кърл. Един такъв и един нега гол пак. Добре, 800 стават. Давай, давай. Айде, давай. Двоен шанс. Айде, го. Според мен вече е време за него. О, да, това си но нещо. Това нещо. Айде, последния пак. Фото му. Айде, дайте му, бе. Последни майки, баща. Синчек, бе. Надявам се, че видеото ви е харесало, приятели. Няма да коментирам какво се случи. Е, какво, аз ще пак най-големия. Да, е, баланс, ако 89, все пак пак 89 играч. Ще дам да това вече. 14 000 FIF points, колко играч вече в клуба. Да, 657. Цака, Перси, линкове в описанието за техните канали. И ако искате още много такива канали, т.е. да гледате как... как нищо... Кое? Ако искате още такива видеа, палец нагоре. Аз канали. Нека да ви харесва и другия канал. Не, нека да не още такива видеа, палци нагоре и така. Лека, лека и мека на всички. И забранете от нас, не познайте ли мишите си да бъдат просто мечти. Чао, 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 чао.